след като в понеделник не успя да пробие границата от 260 евро за тон, ден по-късно паришката пшеница попадна под сериозен натиск. Причината е в развитието на борсата в Чикаго, където под влиянието на царевицата пшеницата също претърпя голяма загуба. В Съединените щати в момента се проверяват добивите от царевица и резултатите показват, че тази годишната реколта ще бъде доста по-добра от миналогодишната. Тенденцията към поевтиняване се потвърди и от Стоята, въпреки че американският износ отчита ръст, след като през последните дни Китай направи нови поръчки. В същото време рапицата в френската столица успя да запази малка печалба. Ето и подробностите с цели 26 цента до 734,50 за бушел падна цената на септемврийската пшеница в Чикаго. Това прави 230 ,39 евро 39 за тон при цена на еврото от 1 долар и 17 цента. В Париж хлебното зърно с срока на доставка през 9 месец по ефтиня с 6 ,75 евро 245 75 цента до 245,75 за тон, като при малко над 10 Хиляди сделки бяха изтъргувани почти 510 000 тона. Американската царевица от септемврийския контракт загуби 6 цента и половина до 558,25 за бушел, т.е. 187,64 евро и 64 цента за тон. На същата линия и европейската царевица. Нейните ноемврийски фьючерси записаха минус 3 евро и половина до 216 за тон. Тук продажбите бяха в размер на 54 000 тона. От на соята загуби 7 цента до 3 13 долара и 69 за бушел или 429 евро и 41 цента за тон. Първоначално рапицата във френската столица също беше от към губещата страна на чертата, но към края на сесията успя да обърне посоката и при продажбата на 240 000 тона приключи дени с печалба от 75 цента до 547,75 евро за тон.